Ако имахте неограничена власт и сила, какво бихте променили в този свят? Обикновено се сещаме за нещо глобално. Ще нахраня всички гладни деца, или ще спра трафика на хора, или ще разделя по-равно на всички богатствата на света, или пък ще огранича вредните емисии. Истината обаче е, че колкото и благородни да са намеренията ви, и дори да имахте всичката власт и сила, промяната едва ли би била възможна, ако хората на планетата, ти и аз, не го пожелаем. Така че мисията с промяната на света не е толкова проста задача. И затова с нея се заема самият Бог. В първото видео от поредицата Ексцентричното царство, което може да изгледате тук горе, десният ъгъл, видяхме, че Исус Христос идва и провъзгласява добрите вести на настъпващото Божие царство сред хората. Но сега искам да разгледаме как практически Исус извършва своята мисия, за да установи и разшири това царство тук на земята. Когато наблюдаваме живота на Христос, забелязваме три основни неща, които Той прави, за да промени света. Първото, което лесно се забелязва, е поучение. Виждаме, че една немалка част от своето време Исус прекарва в говорене, в проповядване. Той поучава както големи тълпи, така и по-тесен кръг слушатели, дори отделни личности. Но по-интересното е как комуникира своите послания и какво е тяхното съдържание. Голяма част от поученията му е чрез притчи. Това са едни кратки истории, които комуникират духовна истина чрез сравнение с познати реалности за неговите слушатели. Като например сеене или сватби, банкети, риболов, изгубени монети, кредити, скрито съкровище. Исус разказва истории. И това е изключително съществено. Марк Търнър, когнитивен учен, казва следното. Наративната образност, историята, е основният инструмент на мисълта. Рационалните възможности зависят от това. Това е нашето основно средство за гледане в бъдещето, за прогнозиране, планиране и обяснение. То е литературен капацитет, незаменим за човешкото познание като цяло. Съвременната обсебеност с аргументация е нетипично отклонение от естествения мисловен процес, който имаме като хора. Ние сме живи същества, които създаваме или пишем история, докато живеем, а не сме просто аналитични машини. Ние сме устроени да виждаме себе си като участници в един разгръщащ се разказ, в който ние имаме най-важната роля. И разказването на истории въвлича както интелекта, така и емоциите. Те ни помагат да се идентифицираме и по този начин по-лесно да се задействаме в дадена посока. И именно за това Исус разказва истории. Но не само. Една от другите му любими техники е да задава въпроси. Понякога хората идват при него и го питат нещо. А той отговаря също с въпрос. И по този начин той предизвиква хората сами да намерят в себе си отговора, който в много от случаите е там някъде, но не искаме да го видим или да си го признаем. Освен това, с въпросите Исус допълнително включва участниците в разговора, кара ги да мислят, предизвиква емоции, задълбочава темата или я насочва към истинския проблем. А също така, използва този подхват и за да смълчи тези, които се опитват да го злепоставят. И днес все повече и повече се осъзнава важността да си зададеш правилния въпрос, който може да отключи съзнанието ти на съвсем различно ниво. Понякога правилният въпрос е много по-важен от самият отговор. И именно за това Исус обича да задава въпроси. Друг подхват, който ни е малко по-познат, е беседата. Като планинската проповед, например. Това е една подредена лекция, която съдържа систематизирани истини. Интересно е да я забележим и за какво говори Исус в тези притчи и беседи. И познайте, коя е голямата тема? За Божието царство. Той обяснява принципите на това царство. Той говори за ценностите, които са важни, за да функционира живота така, както Създателя го е предвидил. И той показва различен поглед върху това кой е Бог. Образът на Бог в религията до голяма степен е изкривен. И той предлага един
чист и истинен образ на Бога. Той изяснява същността на Божият характер. И поученията му са на моменти стряскащи, предизвикващи, понякога конфронтиращи, но чрез тях той отправя покана за промяна на ума и влизане в Божието царство. И така, първо Исус поучава, като разказва истории, задава въпроси, изнася беседи, в които говори за принципите и ценностите на Божието царство. Второ, Исус изпълнява своята мисия чрез изцеление. Няма как да пропуснем десетките чудеса, които са записани в Евангелията. Чрез Исус хората преживяват свръхестествената част от Божието царство. Куци прохождат, слепи проглеждат, глухи чуват, обладани са освободени, дори мъртви са възкресени. Исус ясно демонстрира, че чрез тези изцеления болката, зависимостите, недъзите, несправедливостите, болестите, смъртта, те са несъвместими с Божия замисъл за човек. Те не съществуват в небесното царство. И затова, за да изпитат хората това царство, чрез служенето на Исус те изживяват възстановяване, изцеление, освобождение, когато се докосват до Христос. Много често чудесата на Исус не се справят само с физическите проблеми на хората, но и с съпътстващите ги социална изолация, несправедливост, вина, срам и страх. Исус възстановява както физически, така и социално и емоционално. Исус прави възможно хората да се впишат отново в живота. Има още една главна стратегия, която Исус използва, за да осъществи мисията си, и тя ми е любимата. Готови ли сте? Общуване на маса. Да, правилно чухте. Общуване на маса. И това е най-сладката част от мисията. Исус поделя храна с хората. Виждаме го на сватби, на банкети, поканяне на гости за обяд или вечеря в къщите на различни хора, а с учениците си се храни постоянно. Представете ли си? Самият Бог споделя с нас хората на обикновеното действие – хранене. Но това е толкова съществено и толкова силно преживяване, тъй като то рисува една съвсем различна картина за Бог, който сяда на една маса с теб. Той те интегрира в своето присъствие. Всеки е участник. Всеки може да принадлежи към Божието царство. Исус печели доверието на хората, като скъсява дистанцията и става по-осезаем, по-разбираем, по-човечен, достижим и в крайна сметка по-желан. И още по-забележителното е, че Исус не сяда на масата само на най-видните и уважавани хора в обществото. Той сяда на една маса с тези, които са били смятани за предатели. Сяда с бирниците, с отхвърлените, с тези, които са изпаднали в различни грехове и са изгубили своя път. И по този начин Исус им показва приемане и връща тяхното достоинство, като излъчва своята вяра в тях и ги приема там, където се намират. И в отговор на това общуване на маса, десетки хора, като естествена реакция, променят живота си и поемат по нов път. И така, Исус поучава, изцелява и общува на маса. Какво означава всичко това за нас? Самият Исус казва: както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. Тоест, нашата мисия е продължение на мисията на Исус. Тоест, последователите на Христос би трябвало да правят същото, което прави Исус. Само че в нашето време. Чувам от различни места уж вярващи хора да казват: светът днес не вярва, не искат да слушат хората, скептични са. А правим ли това, което Исус прави? Първо, нуждаем се от поучение, което рефлектира историята на хората и отговаря на днешните им въпроси, а не на въпроси, които те въобще не си задават. Нуждаем се да разказваме истории, които докосват и помагат на съвременния човек да се идентифицира с тях. Нуждаем се да говорим за ценности и да се учим да си задаваме правилните въпроси, които да ни помогнат да намерим все повече себе си и Бога. Второ, нуждаем се днес от такова служене, което да изцелява в различни области на човешката личност. В духовната, в социалната, в психологичната, културната, физическата. Нуждаем се да работим за това някой гладен да бъде нахранен.
някой самотен да бъде посетен, някой пристрастен да бъде освободен, някой отхвърлен да бъде приобщен, някой болен да бъде изцелен. Нека призовем името на Исус и свръхестественото Божие царство ще настъпи сред нашето обкръжение. И трето, нуждаем се от общуване, в което е възможно хората да се почувстват приети и да изпитат ценностите на царството на практика. Място, където няма клюкарстване, няма елит, всеки може да бъде себе си и е насърчаван да изкарва най-доброто отвътре. Място, където е обичан и обича. Място, където да си спокоен да сподели своите страхове, своите съмнения и болки. И вместо упрек да получиш прегръдка и разбиране, което да ти помогне да израснеш. Нужно е да ги имаме и трите – поучение, и изцеление, и общуване, за да се разширява Божието царство и света около нас да се променя. Така че те предизвиквам да намериш креативни начини, по които да комуникираш ценностите на царството, да служиш за изцеление на нуждаещите се и да общуваш на маса с приемане и чистосърдечие. Позволи на хората около теб да вкусят Божието царство чрез твоето служене и скоро ще видиш как зрънцето в теб расте и става прекрасно дърво за благословение на хората около теб.